ръце хубаво. За да може да клипвате. Ето така. И за хил флип позицията ви е такава. Ама ли знаете какво е хил флип? Хил флип е опозитива на кифлип, което вече имаме такъв клип. Хил флип да ви се завърти на отрицателната страна. Сега ще ви покажа позицията. Позицията е ето такава. И може и такава, и такава. И като чукнете, този крак ви се плъзва напред, не нагоре, защото ще ви изтръгнете. А като плъзне напред и ви се завърти под краката, а задния крак не го вдигнете, ще ви ударя. Ако го вдигнете, ще го ставите хубаво. И сега ще ви демонстрирам. Ако не го направя, това ще става. Ето ви какво флипа. А фейк хил флипа не е задължително да го учите едновременно, но мога да ви го покажа.